Стареенето, кожата, която е гладка и лъскава през младежките години, започва да се набръчква и подобно на изсъхналата почва загубва цялата си жизненост. Кожата на един млад човек е опъната. Когато я държиш с пръст и след това я пуснеш, тя веднага приема предишната си форма. Но кожата на един възрастен човек ще се сбръчква и ще си остане така. С настъпването на старостта косата започва да побелява и да окапва. Всеки един от телесните органи получава своя дял от разрушението, до което води старостта. Например, с течение на времето носът и ушите увисват. Остарява не само външността, но и възприятията на човека. Тъй като нервните клетки не се подновяват, с напредването на възрастта всички възприятия на човека ослабват. С остаряването си човек започва да вижда по-лошо, да чува по-слабо. Разрушението и изгниването, които се забелязват от телата на възрастните хора, са един зашеметяващ пример за временния характер на човешкия живот. Знаменитости, певци, филмови звезди и политици, които в младежките си години са впечатлявали целия свят със своята физическа красота, изглеждат доста по-различно, като остареят, напълно загубят своята сила и красота. I am the greatest. Например, спортистите, които са станали известни със своята сила и издръжливост, когато остареят, могат да се превърнат в хора, които трудно се държат на краката си. Известните личности, които виждате сега като млади и като възрастни, са свидетели за временния характер на земния живот. Един ден и вашата кожа ще стане такава. И когато погледнете в огледалото, ще видите именно това. Човек, още като млад, има множество планове за бъдещето си, но той може да се разболее от неизлечима болест и да умре. Днешни дни милиони хора умират, още докато са млади, от рак или други подобни неизлечими болести. Съществуват множество вируси, за които все още няма лечение. Един съвсем малък вирус е достатъчен, за да сложи край на човешкия живот. Човек няма никаква гаранция, че един ден няма да се разболее от такава болест. Например, някой кръвоносен съд на мозъка може да се спука без никаква видима причина.
Това малко петно, което виждате на рентгеновата снимка, показва един точно такъв спукан кръвоносен съд. Едно такова спукване в мозъка може да предизвика огромни увреждания. Нарастващото кръвно налягане унищожава мозъчните клетки и човек може да остане сакат, парализиран или умствено увреден до края на живота си. Например, Джермани Кейс, студент по право в университета Кеймбридж, от тази фотография има големи планове за бъдещето си. Но един ден, докато работил в стаята на професора си, му прилушало и паднал на земята. Веднага го приели в болница. Един от кръвоносните съдове в мозъка му се бил спукал и той получил много тежък мозъчен кръвоизлив. Лекарите веднага го вкарали в операционната, но в мозъка му се появило едно доста сериозно увреждане. И за много кратко време изгубил напълно паметта си. Академичната му кариера и мечтите му да стане адвокат завинаги приключили. Сега в рамките на 5 минути той забравя напълно онова, което е видял или чул. Поради тази причина е принуден да записва на касетофон всичко, което прави. Дори за да си спомни дали преди 5 минути е ял или не, трябва да прослуша това, което е записал на касетофона. Докато си е правил планове за бъдещето да стане преуспяващ адвокат, сега той се е превърнал в един неспособен, нуждае се от помощ и грижи човек, който не си спомня какво е правил дори преди 5 минути. Това е фотография на един 21 годишен младеж на име Хенри Делотбиниер. Когато е направена, той е бил студент и е имал големи успехи. На 42 годишна възраст е преуспяващ бизнесмен и баща на 2 деца. Една сутрин усеща лицето си сковано. Когато отива на лекар, разбира, че има рак на лявата страна на лицето си. За много кратко време ракът изцяло покрива лявото му око. Японката Тошиго Сузаки, която виждате на екрана, е била преуспяваща бизнес дама. Имала щастлив семейен живот. Един ден обаче тя се разболява и част от мозъка й се уврежда. Докато преди един ден е била самоуверена и богата бизнес дама, след настъпването на болестта се превръща в умствено увреден човек. Тя изпада в такова състояние, че става неспособна да задоволи дори най-простите си нужди. Тъй като загубва напълно паметта си, то кариерата, в името на която е работила през целия си живот, за нея вече няма смисъл. В светлината на тези факти човек трябва да помисли върху това, колко е безсмислено да се превързва към земния живот. Трябва да разбере, че всичко, което притежава, всъщност му е дадено временно, за да бъде подложен на изпитание. Бог е този, който е създал човека и единствено Той